Добро утро! И тази моя сутрин започва сред природата. След като прекарах цяла нощ в палатката, ми предстоят невероятни приключения. Първото, което ще направя тази сутрин, е да ловя риба. За пръв път в моя живот. А след това в моята кухня за пореден път ще готвя риба. Останете с нас! И сега ми предстои да почакам малко, а може би много, не знам, ще видим. В интерес на истината не съм много сигурна какво точно правя, но ще видим. Крайният резултат след малко. Надявам се, но за сега резултат никакъв. Ще опитам пак. Истината е, че първият ми риболов се увенча с тотален, абсолютен неуспех. Колкото и да стоя, и да хвърлям въдицата, и да джапам в реката, риба няма. Всъщност нея най-вероятно има, но аз просто не съм се научила да ловя риба. Това обаче не означава, че няма да си спазя обещанието към вас, а именно да ви покажа една изключително свежа рецепта. След малко ще се видим в моята кухня, ще готвя риба, а откъде ще я взема, това е моя грижа. Скъпи приятели, истината е, че ако трябваше да разчитам на своите умения в риболова, до сега да съм умряла от глад и просто да не съществува тази прекрасна рубрика. Добре, че имам верни приятели, които въпреки моята несполука в ловенето на риба, ми донесоха две прекрасни пресни пастърви, които сега ще ви покажа как да ги напълните и да ги направите на... ще ви кажа след малко. Първата ми стъпка е да нарежа пресен лук. След като нарязах пресен лук, взимам един лимон и го разрязвам на колелца. За тази рецепта ви е необходим оребрен тиган. По принцип, заради незалепващото си покритие не е необходимо да слагам мазнина, но аз ще добавя една бучка масълце, за да стане по-апетитно. Ето, масълцето вече се разтопява. Сега ми предстои да напълня рибата, като първата ми стъпка е да я посоля отвътре. То по този начин. Още малко сол тук, малко черен пипер. Ето така. И сега следва подреждане на няколко резънчета лимон. Те ще придадат много приятен аромат и свежест на рибата. И разбира се, ще добавя малко пресен лук, който, бъдейки вътре в рибата, ще се задуши, ще придаде аромат и прекрасен вкус на месото. А сега рибата отива в тигана. Взимам я внимателно, поставяме вътре, въпреки че съм наясно, че по време на обръщането лимоните е възможно да поизлязат от рибата, това не трябва да ни притеснява. Те ще придадат нужния аромат и вкус на рибата. 10 на минутки са ни достатъчни от всяка страна на рибата. Докато рибата се готви в тигана, аз ще направя декорацията на тази хапка свежест. И междувременно ви напомням да станете фенове на нашата страница във Facebook, която се казва Хапка свежест. Скъпи приятели, рибата вече е готова. Следващата ми и последна стъпка е да я сервирам в тази безкрайно красива и свежа чиния. Пренасям много внимателно, ето така, и я поставям да си полегне. Моята свежа хапка вече е готова и докато поливам рибата с лимонов сок, напомням ви да ни гледате и в понеделник в сутрешния блок на БНТ1, защото планирам да замина за морето при Благойци Целков, който цяло лято обикаля плажовете, а аз готвя в кухнята сама. Прекрасен уикенд!